Да, там вече разследваш премиер. Бивш. Или разследваш граждан. И трябва да ви кажа, че в тази част няма кой да е по-добър в България. Ще има панаира. Лозунга на ГЕРБ. Хаос. Хаос, да. Разни пиянци. И аз като тя. Пораз учих малко. Целта съм аз. Същото като със шкафчетата. Аз съм се заклел, че нямам златни ключове. В най-святото. Те ми издебнаха, заснимаха, направиха, монтираха и му удариха. Сега с една прекрасна господина, която дойде и наш крака в моят сестри. Всичките тези работи. Това е началото и края на един голям сценарий. На детектор продължава да бъде дошло. Те плана. И видяхте ли план за хора? Представете стая джинка. Пилечки бурчета съсипват бизнеса на българския бизнес. Какво? Няма повече никога, никога, никога да видите канцлер на Германия, премиер на Великобритания и президент на Франция с български премиер да се разходи с ОРА. Не става. Последната седмица целта е да навикат на разпити, подслушвания, какво стана с тези? Що ще ги даваме на парламента, а не ги кажем кои са тези неболници, които подслушват хора? Що не ги кажем? Що ги знаем да ги кажем? Аз такова разпоръжене съм дал никога. Това не е демокрация. Това е режим. Сега те двигат, ако вие сигурно сте някакви откачени хора там, бе. Няма да има друг премиер, лидер на Балкан. И да бъде награден с органи на всички държави, най-високи, заради това, че не само за България и за тях не направи много. Това не е трагично, те ще да е забавно.